но съм бомба. Писах го на компа, препускам като томба. Яко ми звучи, яко ми седи. Тък му те започнаха, пък ти ми викаш. И здравейте хора, аз съм Павел Зумак и днес реших да поснимам малко на Майнкрафт. Това ще ми бъде първият клип, което е малко очудващо и ще играя в случай на новата Майнкрафт. И яка е, ще оцеляваме и така. Ами, какво да ви кажа, сега тук ще събираме дърво. Ами ще се направя нещо като малка къща. Ще отида там да поразгледам на оцеличния остров, там да видим какво има. И тъй. Извинете за лагването, ма просто малко имам проблеми с компа. И ако искате там, харесайте клипа, абонирайте се и тъй. Пишете там на клипа отдолу, ако искате на нещо друго да снимам и така. Сега тук ще строим къщата, събираме си тук малко тези дървце, да го съберем нещо, да го направим и тъй. Ще го преработим и тъй, ще си направим там неща, дето ще оцелявам и там къща ще изместворим. Ще бъдем модерни. Модерна къща, модерни ще бъдем. От 19 век ще бъдем модерни. Да си направим крафтинг тейбъл. Какво? Малко клечки ще направим и ще направим там кирка. Кирка и меч. Те ще направим тук меч първо, че най-важен. После ще направим една бръдва, да сечем бързо дървата. Ще ми полезни. За зимата са много полезни. Няма да правим лопата, ще правим бръдва. Ще посъберем още малко дърво. Тук съм си мой приятел. Много го познаете ви, но много известен в YouTube. Събираме тук още малко дърво за къщата там, че не трябва. Какво друго да кажа? От ловеца. Тук сменя Пламенов TV. Сега си пардял, вейш. Маймун жалак. Ще качаш ли нов клип, бе? Не знам. Ще поставим линк отдолу на клипа да гласувате за коя игра да снима Пламенов TV. И ще правим поредичка. Сега след малко ще бъдем да правим къщата. Ще посадим тук саплинги да имам, дръвчета. И сега да отидем да видим отсреща на един крафтинг тейбъл. И нита ще бе цвети. Сега ще повръщам цветя. То съм ги изял. Айде я повръщам. Сега ще отидем отсреща. Ох, че ми лагва. Направо са цепи. Сега отидем отсреща. Там да видим кой има. Пак го казвам, ако искате, харесайте клипа и се абонирайте за мен и Пламенов TV. Мислех да правим къща, мисля да правя къща на дърво, ама май се откажа. Това ще направя другото. Там първоначална къщичка там, като в други клипове има. Ще правим едно клипче, малко така импровизирано и ще го качим на Пламенов TV, ако искате го гледайте, че е забавно. Ще отида там отсреща да видим дали ще ми лагва, нещо в джунгла там много ми лагва. Да погледам тук местенцето, не.
И така. Сега отиваме да правим къщурката. Няма да е кой знае какво. Значи първо си купайте там двата блока навътре. За първоначалните, които не знаят. Които ще играт. Не така бе. Ще ми имаме долу те. Значи купайте 2-3 блока навътре. За модерен сега тук сега да запуша. Диско! Диско танци правим на тъмно. Да пуснем светлините. Тук... Вие видяхте ли така се бъгна блока? Сега тук купайте 2-3 блока навътре. После там още 2-3 блока вляво. Да я разширите. После слагате там примерно крафтинг тейбълови. Дими крафтинг тейбълови! Ще направя нов. Телепортирал се. Взех автинко. Да работим дървото. Значи сега ще я доразширя после. Тук сега да си направим важното, дече ми трябва. Кирка. Тук е скоба камъните. И те. Сега правим врата. Да видите ка модерна врата. Това е специално в 1.8, новата версия на Майнкрафт. Като правите с различно дърво, се получава различна врата. Сега тук съм модерен с решетки. Но мога да гледам. Тук ще... такова. Да гледам за зомбитата. Дали мога да източа, защото съм се чудил. Майче не мога. Тя е тук пламен зей като папагай, Джоко. Сега си направим една кирка. Не, си направим клечка първо, че няма. Кака смисна реклама. Ще го кача в YouTube. Няма да е Roblox, че тя ги ненавиждам Roblox. Някакво тя. Пламен Пламенов има едно като... Има един сървър негов там като магазин с знамена. Чума и ги прави там. Ако искате и там в чата пишете примерно 0,99 и знакът за центовете или доларите, там кажете си го наречете. И така. Пишете там, той ще ви напише там цената и ви пишете, ако искате да го купите. Има много различни, има на държави, има и импровизирани. За знамената ти говоря, бе, за магазинчето. И така. Да, ма пак. Там, ако искате нещо, пишете му там на клиповите отдолу. С знамената там. Той ще качи и той там един клип с тя знамена. И така. Тук ще поразширя къщата. И мисля това да е за клипа, не, защото това все пак ще е така да разберете малко за горе-долу за мен там, че не само Майнкрафт игра, всякакви игрите, Need for Speed, такива подобни. Аз не съм като другите с претенции за игри. Добре, значи тук ще поразширя малко къщата и мисля това да е за клипа. Пак го казвам, ама пак ще кажа, абонирайте се, харесайте клипа, също се абонирайте за Пламен и така. Добре. Сега тук ще направя последния от камък, кирка и меч и това ще е за клипа. Кажи нещо, бе, Караконджул. Караконджул! Говори нещо. Така. Скоро мисля, че няма мога да качвам клип, защото заминавам на почивка. И така. Това ще е за клипа. Харесайте, абонирайте се и това от мен. Чао!